Кръвната ви захар е нормална. Гликираният хемоглобин не показва нито диабет, нито преддиабет. Но вашият инсулин на гладно може да бъде малко по-висок. Изчисляват ви HOMA-IR индекс. Поглеждат резултата, имате инсулинова резистентност. Започвате метформин. 10 минути по-късно излизате от кабинета с рецепта за лекарство, което може да приемате с години. Възможно е това да е правилното решение. Но също така е възможно и никой да не ви е обяснил най-важното нещо. Какво точно лекуваме? Диагностицирано ли е състояние, което действително да изисква медикамент? Или терапията е започната основно заради една стойност на инсулина и един изчислен индекс. Това разграничение е изключително важно, защото леко повишен инсулин, високорисков диабет и диабет тип 2 не са със сигурност едно и също състояние. Но понякога се обсъждат така, сякаш разликата между тях е само в числата. Нека бъда напълно ясен. Метформинът не е лошо лекарство. За правилния човек той може да бъде изключително полезен. Но едно лекарство може да бъде добро и въпреки това да бъде назначено на неправилния човек в неправилният момент или без необходимият план около него. В това видео ще ви покажа какво всъщност означава високият HOMA-IR индекс, какво показва едно от най-важните проучвания за превенция на диабета, кога метформинът е напълно оправдан и кой е най-големият риск от лечението, който дори не е страничен ефект на самото лекарство. Накрая ще ви дам и 5 конкретни въпроса, които трябва да зададете, когато ви бъде предложен метформин. Не за да спорите с лекаря, а за да знаете защо приемате лекарството, каква е целта и кога решението трябва да бъде преоценено. Тук едно много важно уточнение. Не спирайте, не променяйте предписана терапия самостоятелно. Това видео не е аргумент да отказвате лечение. Това е аргумент да не приемате лечение, което не разбират. Инсулиновата резистентност е реален метаболитен процес. Тъканите започват да реагират по-слабо на действието на инсулина. За да може да се поддържа кръвната захар в нормални граници, организмът често компенсира, като произвежда повече инсулин. Затова човек може да има нормална кръвна захар, но по-висок инсулин. Не означава автоматично преддиабет. И със сигурност не означава, че всеки такъв човек трябва да започне лекарство. HOMA-IR индекс е изчисление базирано на глюкозата и инсулинът на гладно. То може да бъде полезен ориентир. Може да подскаже, че нещо в метаболитната регулация започва да се променя, но самият индекс не е самостоятелна диагноза. Няма една универсална граница, която работи еднакво за всички възрасти, популации и лаборатории. Дори измерването на инсулина не е толкова добре стандартизирано, колкото измерването на глюкозата. Затова една стойност не трябва автоматично да се превръща в присъда. Представете си двама души. Първият има леко повишен инсулин, но нормална глюкоза, нормален гликиран хемоглобин и стабилни резултати през последните години. Вторият има покачваща се глюкоза, гликиран хемоглобин в диапазона на преддиабет, висока талия, омазнен черен дроб и силна фамилна обремененост. И при двамата души може да се напише инсулинорезистентност. Но рискът им със сигурност не е еднакъв. Спешността не е еднаква и логиката да започваме медикамент не трябва да бъде еднаква. Преддиабетът и диабетът се определят основно чрез глюкоза на гладно, гликиран хемоглобин, глюкозотолерантен тест. След това трябва да се види цялата картина. Теглото, обиколката на талията, кръвното налягане, липидният профил, дали има омазняване на черния дроб, дали има фамилна обремененост. Също така се гледа предишен гестационен диабет, синдром на поликистозни яйчници и най-вече каква е тенденцията във времето. Затова първият въпрос не трябва да е метформинът работи ли. Да, той работи. Истинският въпрос трябва да бъде моята конкретна ситуация изисква ли го да започна точно сега. И за да отговорим, трябва да разберем защо това лекарство се назначава толкова лесно. Причината е напълно разбираема. Метформинът е едно от най-дълго използваните и най-добре проучваните лекарства при диабет тип 2. Сравнително ефтине, самостоятелно обикновено не причинява хипогликемия, намалява производство на глюкоза от черния дроб и може да подобри контрола на кръвната захар. При правилно подбран пациент ползата може наистина да бъде съществена. Проблемът започва, когато логиката стане, няма какво толкова да загубим, нека да го започнем. Защо? Сравнително безопасно не винаги означава необходимо. И още едно нещо. Да изпиеш таблетка отнема няколко минути, но да установиш защо човек е покачил тегло, кога прияжда, кога се движи, как спи и какво реално може да изпълнява, това вече изисква повече време. Да изградиш работеща система изисква
още повече време. Затова медикаментът понякога се превръща в най-лесният отговор на проблем, който изобщо не е лесен. Но дали промяната в начина на живот действително може да бъде толкова ефективна? Тук стигаме до проучването, което се цитира постоянно. Само че често се пропуска най-важната подробност в него. Diabetes Prevention Program включва над 3000 души с висок риск от развитие на диабет тип 2, но това не са били хора само с леко повишен инсулин или висок HOMA-IR индекс. Участниците са били с наднормено тегло и вече нарушена глюкозна регулация, включително нарушен глюкозен толеранс. Това е критично уточнение, защото резултатите не трябва механично да се прехвърлят върху всеки човек с нормална кръвна захар и малко по-висок инсулин. В това проучване една група приема метформин, втората участва в интензивна програма за промяна на начин на живот, а третата група получава плацебо. При програмата за начин на живот целта била приблизително 7% намаляване на теглото и поне 150 минути физическа активност седмично. Резултатът: метформинът намалява риска от развитие на диабет с 31% спрямо плацебо групата. Интензивната промяна на начина на живот го намалява с 58%. И не доказва, че метформинът няма място при хора с по-висок риск. Той може да бъде напълно разумен избор. Например, при по-висока степен на затлъстяване, при по-високи стойности на глюкозата и гликирания хемоглобин, по-млада възраст или предишен гестационен диабет. Но проучването и показва нещо, което често се забравя. Промяната в начина на живот не е слаб фон към истинското лечение. Тук обаче има уловка. Повечето хора никога не получават такава интервенция. Получават 3 изречения. Спрете сладкото, отслабнете, движете се повече. След 3 месеца няма сериозен резултат и заключението е: виждате ли, само с начин на живот не става. Но това не е провал на начина на живот. Това е провал на самия подход. Защото общият съвет не е терапевтична програма, а след малко ще ви покажа каква е и разликата. Ако искате да разгледаме не просто дали едно лекарство или добавка работи, а колко голям е реалният ефект, при кого има смисъл и къде са ограниченията, абонирайте се за канала. Всяка седмица публикувам ново видео за инсулинова резистентност, за диабет и за метаболитно здраве. А сега нека видим как изглежда истинската интервенция. Защото със сигурност не означава просто да спрете хляба. Нека се върнем към първият човек. Глюкозата му е нормална, гликираният му хемоглобин е нормален, но през последните 3 години е покачил 8 кг. Талията му постепенно се увеличава. Работи седнал по 10 часа дневно. Не тренира, пропуска хранения през деня и вечер губи контрол. Спи по 5 или 6 часа на денонощие. В този случай проблемът не е само високия инсулин. Високият инсулин е един от сигналите, че системата започва да се движи в грешната посока. Ако дадем само таблетка, може да подобрим част от лабораторната картина, но ние няма да променим нито един от факторите, които я движат. Затова реалната интервенция има 3 части. Първо, установяваме какво реално движи самият проблем. При един човек това може да е покачването на теглото и натрупването на висцерални мазнини. При друг човек ниската физическа активност и загубата на мускулна маса. А при трети човек може да бъде хаотичното хранене и вечерното преяждане. При четвърти пък хроничното недоспиване, високият стрес и график, в който стандартният хранителен режим просто няма никакъв шанс да бъде изпълнен. Второ, създаваме конкретен план. Когато има излишно тегло, най-често е необходим устойчив енергиен дефицит. Не е глад, не е детокс, не е списък с забранени храни, структура, която да може да се изпълнява достатъчно дълго време. Хранения с достатъчно протеини и фибри. Контрол върху средата и моментите, в които човек обикновено губи контрола. Силови тренировки за запазване и увеличаване на неговата мускулна маса. Аеробна активност, повече движение през деня, кратко движение след хранене, когато е възможно, и достатъчен сън, доколкото реалният живот, разбира се, позволява. И трето, проследяване на резултата. Не само на инсулина, на теглото, на талията, на глюкозата, на гликираният хемоглобин, на липидният профил на човека, на неговите чернодробни показатели, когато това също е необходимо. Физическата работоспособност и най-важното, може ли човека действително да поддържа тази система, която сме изградили? Това не гарантира, че метформинът няма да бъде необходим. Понякога трябва да се започне веднага. Понякога трябва да върви паралелно с промяната. Но лекарството не отменя нуждата да разберем какво е довело до проблема. А потенциалът на добре организираната промяна не свършва само с превенцията. В друго проучване, 46% от хората в интервенционната група постигат ремисия на диабет тип 2 след 1 година.
Това не означава окончателно излекуване и проучването е проведено при определена група хора сравнително рано след диагностицирането, но показва нещо изключително важно. При част от пациентите значителното и устойчиво намаляване на теглото може фундаментално да промени хода на заболяването. И точно тук се появява един риск, за който никой не говори. Той не е написан в листовката. Човек започва метформин. След няколко месеца част от резултатите му изглежда добре. Вижда изследванията си и казва: лекарството работи, значи проблемът е решен. Страхотно. Но през това време теглото продължава да се покачва. Талията остава висока. Движението е минимално. Сънят е отново 5-6 часа. Хранителните навици не са се променили. Лабораторният показател се е подобрил, но посоката, в която се движи човекът, изобщо не се е променила. Това не е страничен ефект на метформина и не означава, че лекарството е виновно. Това е риск от използването му без цялостна стратегия. Фалшивото спокойствие. Метформинът не може да изгради мускулна маса вместо вас, не може да подреди хранителното ви поведение, не може да увеличи ежедневното ви движение и не може да подобри вашият сън. Също така той няма как да се разходи след вечера вместо вас. Затова по-добрият лабораторен резултат е важен, но не е автоматично доказателство, че целият проблем е решен. Разбира се, метформинът има реални и нежелани реакции. Те не трябва да се крият, нито да се преувеличават. Най-честите нежелани реакции са стомашно-чревните. При част от хората има диария, има гадене, газове, подуване, коремен дискомфорт. При друга част от хората сериозно могат да затруднят ежедневието и придържането към такава терапия. Поносимостта понякога се подобрява чрез започване на по-ниска доза, постепенно увеличаване, прием с храна или използване на формата с удължено освобождаване, но това трябва да бъде обсъдено винаги с лекар. Дозата и формата не се променят самостоятелно. Вторият важен въпрос е витамин B12. Продължителният прием на метформин може сериозно да понижи неговите нива. Рискът нараства и при по-висока доза, по-дълъг прием и допълнителни рискови фактори. Дефицитът може да се прояви с умора, анемия, изтръпване, мравучкане, проблеми с равновесието или когнитивни оплаквания. И тук има още един проблем. Някои от тези симптоми могат да бъдат объркани с диабетна невропатия или просто да бъдат отдадени на възрастта. Това не означава, че при всеки човек на метформин трябва автоматично да се приема B12, но означава, че рискът трябва да бъде познат и при необходимост проследяван. И накрая, лактатната ацидоза. Тя е рядко, но сериозно осложнение. При правилно подбран пациент, подходяща доза и стабилна бъбреща функция, рискът е много нисък. Той се увеличава при определени тежки състояния, включително сериозно бъбречно увреждане, тежка дехидратация, сепсис или състояние с недостиг на кислород. Затова бъбречната функция трябва да бъде оценена и проследявана. Посланието тук не е страхувайте се от метформина, а по-скоро посланието е не приемайте дългосрочно лекарство, без да знаете защо го приемате и какво трябва да се проследява. Разбира се, има и случаи, в които по-голямата грешка би била метформинът да не бъде назначен. След всичко казано, не трябва да изпадаме в другата крайност. Метформинът е вреден, лекарствата не са необходими, всичко се оправя само с храненето. За съжаление, такава крайност не е научна позиция също. При диабет тип 2 и значима хипергликемия, отлагането на необходимото лечение може да остави човека изложен продължително на висока кръвна захар и риск от различни осложнения. При високорисков преддиабет метформинът може да бъде разумно допълнение към промяната в начина на живот. При някои хора с синдром на поликистозните яйчници също може да има място, особено когато са налице значими метаболитни отклонения. Понякога лекарството трябва да започне веднага. Понякога трябва да върви паралелно с храненето, отслабването и физическата активност. А понякога може да бъде преоценено след значително подобрение. Също така, понякога вероятно се назначава прекалено механично въз основа на ограничена информация, за съжаление. Разликата не се определя от това дали метформинът е добър или лош, а се определя от диагнозата, риска и цялостната клинична картина. Затова, когато ви бъде предложен метформин, не е нужно да спорите, но трябва да получите ясни отговори на следващите 5 въпроса. Първи въпрос. Какво точно е диагностицирано? Имам ли преддиабет или диабет? Или решението се основава главно на инсулинна гладно и HOMA индекс? Трети въпрос. Какъв е конкретният план, освен лекарството? Не просто да ви кажат внимавайте с храната, а какво точно трябва да се промени, каква е целта и как ще се проследява изпълнението. Четвърти въпрос. Как ще разберем дали терапията работи? Кои са показателите, които ще повторим? След колко време ще бъде това? Какъв резултат
можем да очакваме? И пети въпрос, какво трябва да се проследява за безопасност? Каква е бъбречната ми функция? Имам ли рискови фактори за дефицит на B12? И какво трябва да правя при тежко, остро заболяване, операция или друго състояние, което може да наложи преоценка на моето лечение? Това не са въпроси, с които да оспорвате авторитета на вашият лекар. Това са въпроси, чрез които участвате информирано в вашето собствено лечение. Защото никой не трябва да приема лекарство с години без да знае каква е целта и кога терапията ще бъде преоценена. Ако имате инсулинова резистентност, преддиабет или други метаболитни отклонения, но сте получили само общият съвет, хранете се по-добре, отслабнете, можете да се свържете с мен за индивидуална консултация. Ще разгледаме вашите изследвания, теглото, талията, хранителното поведение, вашата физическа активност, съня и вашият ежедневен график. След това ще определим какво реално може да бъде променено и как ще проследяваме вашият резултат. Не спирам и не отменям назначената лекарска терапия. Моята работа е да изградя реалистична система, която да допълва медицинската грижа. Информацията ще намерите в описанието под видеото, а част може да си запазите както през моя уебсайт, така и през моя профил в Superdoc. Метформинът не е враг, но не е и безобидна добавка, която автоматично да получава всеки човек с малко по-висок инсулин. Човекът, който действително се нуждае от лечение, може да си навреди, ако го откаже заради крайни твърдения в интернет. Но човекът с нисък риск също може да бъде поставен в дългосрочна терапия, без да е получил ясна диагноза, конкретна цел и реален план за промяната му. Затова изборът не е между лекарства и естествено лечение, а изборът трябва да бъде между повърхностен и прецизен подход. Повърхностният подход вижда една стойност и веднага дава готов отговор. Прецизният подход оценява диагнозата, риска, тенденцията, начин на живот и самата необходимост от медикамент. И чак тогава взима решение. Не спирайте предписан метформин самостоятелно, но имате пълното право да попитате какво точно лекуваме тук. Защото най-доброто лечение не е това, което просто подобрява едно число в изследванията. Най-доброто лечение е това, което действително ще промени посоката, в която се движи вашето здраве. Ако видеото ви е харесало, споделете го с някого, на когото то ще бъде полезно. Не забравяйте да се абонирате за моя канал. До следващия път и бъдете здрави!